навътре бяхме от тук. И закъсахме. Късахме, изронихме зъбчата на автота помпа. И нямаше как да се приберем на гребла и имах едно плътнище, направихме платна. Вързахме гребла, каквото има и лека на една страна се прибрахме към брега. Ето го пред нас. Голямото черно. По-голямо, отколкото си мислим. По-черно, отколкото можем да видим. И по-близо, отколкото можем да си представим. С настъпването на деня, глутницата се събира. Калени в безброй битки, с уредели вече коси, но здрави, като бролена от вълните скала. Това е тяхната история. Историята на морските вълци. Чакам още две момчета да дойдат и влизаме на воли. Да видим тази година. Днес ще има ли рибка? Какво ще ни даде турбичката? Днеска се успиват. Вчера бяха тук много рано. Днеска ще имало екшен. Бат нас прилича да горе, чакаме. От най-ранните. Ще има глоби днеска, да. Наистина закъсняват. Кой си на последен черпи? Двама са сега. Ай, пускай това. Ще бяга по чорапи пак, по борода. Виждам го аз, Николай. Една сутрин бяга по чорапи, не може да си бои бутушите. Батласко беше вътре в лодката. Добро утро. Закъснявам, да. Снощи бяхме на банкет и главата тежи. Почти стигнахме. Ето го там. Не го ли виждаш? Какво като е тъмно? То не се вижда с очи. Голямото черно. Усещаш го с гаделичкането в пръстите си, които си припомнят отдавна забравени движения. Усещаш го с гърлото си, присещайки се за отдавна забравени думи. Усещаш го с повея на вятъра, донесъл аромата на сол, водорасли и свобода. Този аромат, за който останалите хора казват, мирише на море. А ти знаеш, че мирише на много повече от това. Морето е много повече от една дума. Знаеш как да надушиш морето. Защото колкото и далече от него да си, инстинктът никога не спи. Инстинкт, който имат само морските вълци. Онези, които са истински живи. Само когато са сред вълните. Даля няма ли течение, лека батия да има, много риба дава, много риба. 3 риби в морето, 2 са в Даляна. На много хубаво място, много хубаво работи Даляна. Водата почна да се затопля вече стана 11 градуса. Се надяваме, че от тук нататък вече ще дойде рибата. Сега след 2 дена го дават североизток, кой знае каква трицона ще има. Майко, няма ти на представа, брат. Луд Далян, бе, човек. Луд Далян, той нещо. Няма течение, лека батия, торбата пълна.
Джове, с нощи викаш пълни чашата, пълни, а сега не фащаш брееш с шепичката. Сутринта е хубаво човек да си прави фитнесче. Тактико връщане, чак до повръщане. Ай ще с работа. Уж нощи нямаше такова, медуза, Прогнози, накъде да се обзаложим нещо. Почернява, ще видим. не мога да го видя още Карагьоза, бах му майката. Тя Джон Ди изтърсва. И някой найдва дебела като питон. Питон дошвач. Полека, само полека. Ма не долу колко медуза има. А? Колко медуза има долу. Трицона няма много. Днеска ще лягат и гладни. То ако има всеки ден, те депутати няма да има. Всички депутати ще станат рибари. Есента взехме за един ден 12 тона сафрит. 4 волита по 3 тона. Тук Карагьоз сме взимали 2 тона и половина сме взимали на новоли. Ай, дайте близо. Нака натискай. Влачете вода, не дайте бърка бетон. И днеска, ако и като вчера, До такова време дай 10 са да видиш какво ще стане. Вчера имаше силна батия или тъстрам падна течението. Има нещо. Карагьоза повечето в 10 са и в 30 са най-много. И вечерва. Сутрин повечето трицона няма, ама днеска що няма. Не знам. трицанка, любимата храна на простолюдието. Защо? Защото хората нямат манги. Кой не му се иде мурна и калканова, всеки иска цаца. Нямаше и сега тук ще направим пак няма грам. От тук видяхме 5 пари. Няма, брат. Трябва да се заколи на агни. Корбан се дава. Те с стрици маймуни не се ловят. Въпреки, че няма риба, пак момчетата не се предадаха, държи мощи, майка му стара. Не сме се отчаяли, защото до сега водата беше студена. Се надявам, че от тук нататък вече ще се поправи вече водата. Таско, ние нашия ред, ние нашите си го свършахме, хвърляхме камъните, върнахме мауната, вадим лодките, остана вече твоя ред ти да почерпиш. С риба трябва да дойде човек, студена водата бе човек. Още една седмица, ако няма. Ти поне тъй казваш бе. Така е бе, така е. И 6-7 градуса, Не ти кажеш, че 12 градуса. Карагьоза тогава. Ти сам казваш, като с година тъй да няма кич. Май си представиш. Къде сме плащали колко тона? Той 20 тона карагьоз съм фащал. Пролетния сезон. На времето. А сега ако имаме, нямаме 500 килограма. Те докато орят тук. 120 тона тази година за чорба няма. Риба няма, студена е водата, ни даде времена. Рибата заминава. Все запад, все северо-запад повечето гледам върти. Риба няма. Няма като тази година. За ядене, за чорбен. После казат, рибата била скъпа. Да. Караме на охливи лапат, коприва, Пазар има много, на вафли. обаче риба няма. Снима, ето и чанта празна. Пари няма, ето виж, нищо няма. Доди кораж, майка. Ама страшно е. Ние сме длъжни да издържим. Нашата риба, челото пише кой ще фане. Ние трябва да го фанем, нашата риба. Изнеси ръката. Мятай! Така. Две черни очи се смеят, напук на оброленото от вятър и солени пръски лице. Замахвам, тежинката полита и се забива в морето. Литва като карабатак в търсене на плячка. Завъртам макарата. Тежко е. Засичай.
Дърпам тънката въдичка и въртя макарата, а накрая нещо сребърно пада в ръката на татко. Първата ми уловена риба, голяма колкото показалец, тънка и толкова хлъзгава, като непослушно змийче. Дори ако за секунда се разсее, ще се изплъзне. И къде ще я търсиш после? Татко се усмихва, а зад него слънцето позлатява водата. Усещам, че не риба съм уловил, а щастие. На 19 декември правихме Николден. Направихме Даляна е вътре. До 27, защото викам, айде да изкараме 3-4 дена, още викам, нова година идва. Имаше риба? Имаше, бе. Дава риба. Чакай, още малко да... Такива хора имаше. Железни хора. Отиваме рибата да носим, този бурун, малоната пълно. И виелица откорят. Там прави течение. Загубих буруна. Борсата Батикосо не иска. Абе как няма да иска? Вика, никъде риба няма. Колко мъки това море струва. Няма оборудване. На времето нямаше. Той и сега още не сме много добри с тези лодки. Нашите лодки не са пригодени за навътре в морето. Не сигурна работа. Ето, видяте ли го сега долу? Тръгнал в морето с тая лодка. Не знам дали видяте нас. Пластмасове изкараха. Те миналата година бяха закъсали да пехваш. И каква е гаранцията, че... Как са се обърнали, да. ще се чуди. Да ги хване и да се... Голям късмет се имали направо. Ако беше обърнал вятъра, малко по-насам да духа. Не ги видях дали ни целуваха земята. Има много случаи такива. Отидат и после ги дърпаме тук и накрая целуват земята, като се върнат. И отиват и зазимат общината на България. И викат повече наморели. Повече наморели след един месец гледат пак. Пак е. Обърнал на юг. Значи идва рибата. Айде, момци! Айде, слънце има. Голям раки, нямам търпение. Няма търпение. Много желание, човек. Направо нямам търпение да се увлека. Жад ми сми за риба и пари. Мога говорят, ама като видят Батинаско мълчат като гъби. Тигъра като каже ау, който измислял тази песен бедни ми рибарио, имал акъл да знаеш. Рибата нали казала, колкото люспи на гърба, толкова семи да имаш на газа. Батинаско пита колко оборот има, пай да правим. Викам, днеска чакам риба, бе. Горил, днеска трябва да вземем по 200-300 лева на човек, бе. Как? Всеки ден ходиш на този Далян, 1 кило риба не носиш. Има медуза, ама не е тъй. Времето хубаво, ама ще видим си. И на това време, ако няма риба, и бахме майки. Кадемлийски фест сложат. Вече ще чудя какво направя. По слипове ли да ходим? И на това време, ако няма риба, трябва да фащаме баира. С голяма кошница отиваме да им какво ще стане. Вчера ходех при една баба. Чети ми феса. Якито Даляна чети, каза Орчасан. Днеска, ако има ефект, ще и занеса 5 риби, 6. И е много каза ви завиждат. Кой ще ни завижда, бе, ба, неговата мама, бе. От той по-хубаво време, кой е? И водата мътна, дунавски води. Любила ме ментара навече. И по едно време гледам, нещо се обърва. От време на време дърпа яко, пак отпускам му аз пак. Така излезе над водата с корема. Белия корем. Взимам отпред буксерното въже.
изкарам му така от крилета, устата изкарам. Изкараш ли веднъж въжето устата, но свърши вече. Край. Хваната. Така да ричкаш по корема. Първо, за да отворим такова, трябва да ви кажеш много много, да ги личкаш. Да се разсмее. Това малко е смешно, ама те. Дърпай, имаш сила, дърпай! Чифтяки загорели ръце с избледнели татуировки ми помагат да изтеглям въжето с тежкия товар. Аз дърпам сантиметър по сантиметър, въжето се издига нагоре, накрая му мрежата, пълна с риба. Татко е доволен. Кима ми и се заема да освободи улова. Излива се тая мити риба в контейнера. Водопад от сребро. Едно непослушно рибе се опитва да избяга, но аз съм вече опитен. С безпогрешно движение хващам дезертьора, стискам здраво, за да не ми избяга и го връщам обратно. Татко се смее и ме тупа по гърба. Усещам, че не съм хванал просто една риба, а занаят. Виж там оно и въже да не влезе на камъните. Цункай го! А така, Джуко. Да видим какво сме вкарали. Той медуза не е, той колко медуза. Ангеле заедно, мини отдолу. Банко обирете, коли обирете, виж, мрежите ви са отвънка. По-полека тук да обират. Давай на тях, давай. Трицона ще имаме. Бах мамата. Това се дърпат и нищо. Андреяне, събери с двете ръце, не се работи. Идей пуска, събираш на ръката и така. Ете. Митлан. Дей цепите, изми широко вземи. Ади няко. Дигай няко горе. Зарганите излизат. Дигай нагоре, бе. Има малко риба, като я съберем, ще клекне, бе, човек. Ай, средата само малко. Ай, кеповете. Заргана, трицона. Дайте оттам още. Стонови медуза. Ай, сега, тук е средата. А Коля, там не дай бута изобщо. Там не дай бута да отиват зарганата. Тук. Аре, Ангеле. Ванко, полека идвай насам. Полека така от средата. Много леко рибата да падне. Да слезе долу. Ай, как вади отдолу. И рибата ляга долу. Влачете. Бавно, обаче влачете. Една заргана не излезе. Ай, давайте сега. Средата само. Виж колко лесно и колко бързо стана. Карагъз има долу. Ай, да, леко натисни. Ай. Давай. Не мога ще тук, да легне рибата. Ето е истината, Петър. Той е моя пай. Браво. Добре ли е всякъде? Добре бе, супер е. Айде вече. Той е Кремена, известна българевка. Оттатък е Баянул. Също известен стар рибар. Ето е за сиромаши хора. Не сме виждали и много и малко. И на малко се радваме. Сезона почва. Толкова зариската.
много дъжд го дават времето. Те още България не вали, ама не знам, тук те дават калякра много дъжд. Какво ще става, не знам. Да мини тая буря, то Даляна е вътре, само го натиснах долу да ни го събори. Много медуза. Много медуза. Няма как да влезе рибата. Стоим там, вечер го натискаме, сутрин го дигаме, днеска година. Ще се оправи. Има време още. Водата е студена, ама ще видим. След тая буря, какво ще стане? Да мине бурята. Съболезнования, ръкостисканията и потупванията по рамото са безкрайни. Навсякъде е черно. Като името на морето. Като пелената пред очите ми. Като бурята, която внезапно ги върхлетява. Опитали се да избягат. Татко ги повел към сушата, но морето се оказало по-бързо. По-силно. В битката оцеляло само то. Гледам лицемерното му спокойствие сега. Синьото изместило черното и го сложило на дрехите на хората около мен. Усещам, че морето не е зло, но боли. Боли. С усмивка и с песен идваме на работа. Няма почивен ден, няма празник, няма делник. Тук си от 5:30 сутринта до 6-7 вечерта. С работа. За силни мъже и прости хора. Даляна, забелязал ли си има една малка лодка вързана с едно плашило на нея? Фактически тъс лодка от калякра, отдолу, имало е хора, които на гърба я слага и я вади догоре пътеката. Смятай какви здрави мъже е имало едно време. Сега няма такива. За корави и прости хора не е тежка. Старите кучета, като заминат, нови няма и да дойдат и всичко приключва. Само моста ще остане. На времето е било така. Аз не съм идвал. Обаче са нямали време въобще да се прибират. Браснаря идва оттук да ги подстригва, да ги бръсне и само железни мъже са били тук. Няма въобще такива днешните поколения тук няма да изкарат половин ден. Разбираш ли? Андриана, как е? Има ли течение? Течение има ли? Какво е бяло? Джокаре! Кендер! На сила ще и караш да работят, че пари ще варят. Джото е тук старо куче, с 20 години стаж. Не знам как. Тогава с 2-3 таляна как са работили. Сега няма издържим. Риба имаш и камъни хвърляш, паузи, така глупост. От 7-та сутринта. Само като човек му да кара, че е запален, още му страшно. Знай за какво става въпрос. Времето ни отговаря. Сега е 4, ние трябваше да правим към 2:30-3 часа и 6 и нещо, ама сега един път ще направим и към 6 часа. Ще напълним малата с къргас. Течението е силно, батия, лоша работа. Времето е така, течението е обратно. Бяло течение няма? Няма бяло течение. Най-старшия. Човека с най-много стаж. Всяка люспа е по 2 лева, виж. 2, 4, 6. Има ли люспи, има и стотинки. Ето и капитан е. Този капитан е от желязно поколение от едно време. Няма такива хора вече. През кои месеци ловиш акулите?
Най-много е сега. Есента. Есента. Октомври, ноември, декември. До началото на декември вече, защото времето става много лошо. Октомври, ноември. А пролета? Пролета калкана почва. Едно време лодката, като изкарваше, беше пълна догоре, а сега по няколко А сега... калкана. Остарял е сигурно. Сега са приятели на сега. Той много лодка направи. Всичко много направихме на риба да имаме. Изнеси ръката. Мятай! Така, така. Две сини очи се смеят напук на обруленото от грижи лице. Наблюдавате как прехапва езиче и отмята глава назад, за да махне тежките росикичери от очите си. Тя проследява полета на тежинката, завърта макарата. Тежко е! Засичай! Тя дърпа тънката въдичка и върти макарата, а накрая нещо сребърно падна в ръката ми. Усмихвам се, а за мен слънцето позлатява водата. Тя пищи от радост и аз тогава усещам защо са ми златото и среброто на света. Щом тя има златото от морето в косата си, а среброто му в ръката си.